Знаеш ли какво е общото между бременните и тинейджерите? Всички очакват любовта на живота си. Тинейджерите често мечтаят за голямата си любов, изпълнени с трепет и очакване. Същото вълнение изпитват и бременните жени, които очакват своето бебе, което ще внесе една вълшебна промяна в живота им. Всички вие често се чувствате объркани и несигурни поради внезапните хормонални изблици и нужда да се адаптирате към новите си тела и емоции. Затова се нуждаете от подкрепа, от разбиране, за да преминете през този период без излишен стрес. Ще ви представя метода Радост, който е първият курс за бремени в България, който е основан на научно доказани психологически изследвания и от тях произлезните техники, които зачитат жената като личност, а не като биологична единица или пациент, минаваш по лекарската пътека раждане. Метода Радост ще ти помогне да осъзнаеш през какво минаваш, да създадеш връзка с бебенцето ти, да се почувстваш щастлива от това, че създаваш нов живот, да се успокоиш, да релаксираш, да се пребориш с страховете и тъгата си, да бъдеш жена, майка и осъзнато да поемаш новата си роля и предизвикателства. И то крачка по крачка, водена от психолог и група от други майки, точно като тебе. Но как можеш да постигнеш спокойна и щастлива бременност? За тази, която мечтаеш, и то в уюта на своя дом, без да ходиш никъде, предвид оскъдното време, с което разполагаш. Ами, лесно е. Можеш и ти да го постигнеш, като следваш тайния научен метод Радост. Същия, който ползват много, доста високо осигурени жени в Европа, за да се насладят на тази хармонична бременност с минимални усилия. С тази тайна научна формула можеш да намалиш стреса и тревожността си, да изградиш емоционална връзка с бебето си, дори в момента да не знаеш защо ти е нужна, да подобриш самочувствието и емоционалната си стабилност, да облегчиш физическия дискомфорт, който имаш, дори без да посещаваш тренировки, и много важно да създадеш една позитивна емоционална среда, без да променяш изцяло средата, в която в момента живееш. Нещо ключово за развитието на твоето дете. Да станеш уверена в своето тяло, ум и емоции, без дълги и уморителни упражнения. И едно от най-важните неща, да се подготвиш емоционално, умствено за предстоящото раждане. Дори сега да изпитваш страх, само като си помислиш за него. И как всичко това е възможно? Само в нови времена бременността е дадена в ръцете на лекарите, които се отнасят към нея като към всички други болести. Но да си бременна не те прави нито болна, нито те прави пациент. Да, медицината помага при усложнения, но не трябва да поставя бременната жена в ролята на чакаща, следяща се, пиеща лекарства, понасяща изследвания, прегледи. Стоп! Ти си жена. Създадена си от природата да можеш да носиш и родиш своето бебе в радост, спокойствие и да се наслаждаваш на този вълшебен момент, в който създаваш живот и твоята голяма любов. Да, чрез психологията, тайния вълшебен ключ, това е възможно. Холистичните практики и научните стратегически подходи към бременността създават метода Радост, който те вдъхнови да изживееш една магическа бременност и да сбъднеш и най-смелата си мечта, а именно да станеш горда и щастлива майка на прекрасното ти бебенце. Това е и моята лична мисия като психолог, като жена и майка, да помогна и вдъхновя повече майки да почувстват хармонията и радостта в ролята си на жена, на бременна, на носител на живота, на създател на чудеса. И всичко това е възможно, като използваш метода Радост. Всичко това може да бъде за тебе с минимален риск, да кажа, без никакъв риск. Защото, въпреки че метода Радост работи за всеки, който изпълнява препоръките и прави упражненията, ако по някаква причина решиш, че не е за тебе, ще ти върна парите в 30-дневен срок, без да ти задавам никакви въпроси. Така че за теб няма да има никакъв риск.